Здравейте! Днес ще решим следната задача. На главната улица в Разград има N кестена дървета, подредени в права линия. Между всеки две съседни дървета има различно разстояние хикс. Напишете програма, която намира колко най-малко кестена още трябва да се засадят между данните дървета по права линия, така че разстоянията между всеки две съседни дървета да са равни. И от първия ред на стандартния вход ни въвеждат броя на дърветата, а от втория ни въвеждат броя на дърветата без 1, минус 1, разстояния между всеки две дървета, колко е разстоянието. И броя на дърветата ни е до 1000, а разстоянието между дърветата е до 1 милион. Тестовия пример ни въвеждат на първия ред 4, а на следващия 63, 18 и 54. И аз съм нарисувал тук примера. 63, 18 и 54. И сега можем да се досетиме, че ще ни е нужно да намерим нода на тези числа, за да можем да разберем какво трябва да ни е разстоянието между всеки две съседни дървета. Сега малко особено в тази задача е, че трябва да се осъзнае следното, че като имаме едно разстояние и искаме да го разделим на 3 равни части, като имаме началото ни е фиксирано и край ни е фиксиран, т.е. това са ни две дървета, а това цялото ни е едно разстояние между тях. Ако трябва да имаме разстояние 9, а всъщност имаме разстояние 18, ние трябва да имаме две разстояния. И сега се досещаме, че за да имаме две разстояния, ние трябва да сложим едно дърво. Защото то ще ни раздели разстоянието на две части. Ето едната, ето е другата. Което значи, че разстоянията са с едно по-малко от дърветата, които има, включвайки началното и крайното. Това беше важно в тази задача, иначе нищо особено. Трябва да намерим нода и ако не знаете за алгоритъма на Евклид за намиране на нод, сега ще го обясна. Имаме две числа. В случая са 20 и 15. Първото е по-голямо от второто. Но дори да бяха 15-20, ние щяхме да ги разменим и пак щяхме да получим 12-15. По простата причина, че после трябва да намерим остатъка при деление на по-голямото, остатъка при деление на по-голямото на по-малкото. В случая 20, остатъка му при деление на 15 е 5. После взимаме това число 15 и му намираме остатъка при деление на 5. Разбрахте, предполагам. Караме докато остатъка ни не стане 0 и всъщност числото, второто ни число е числото, което дели и двете числа. Това е алгоритъма на Евклид. Сега да преминем към кода. Не е проблем да се използва Ustream в нашия случай, защото имаме тайм лимит 1 секунда, но за по-горните групи е препоръчително да не се използва Ustream, ами да се използва
stdio.hash. Няма нещо особено, просто вместо cin за въвеждане се използва scanf, при което има някои синтакси са просто различен. Както можем да видим, той първо иска някакъв чар, някакъв текст, в който описваме какъв ще ни е формата на въвеждането. Като с %d се означава int, с LLD long. Можем да ги поддържаме и в интернет, не е проблем. Не изостяват се. В нашия случай ще въвеждаме long-чета, въпреки че няма нужда, защото имаме само 1 милион ограничения. И пишеме че искаме да го въведеме, и вместо cout използваме printf, което е по същия начин. Даваме му текстче, в случай искаме да отпечатаме пак long-че, само че винаги трябва да имаме нов ред в края на изхода. И пак му казваме, тук ако имахме примерно още едно long-че, да отпечатаме 2 пъти отгоре, което не е много добре. Пишеме това нещо. Същото и при scanf. И сега да се върнем и да видим всъщност как да направим алгоритъма на Evclid. Първо ще направя алгоритъма на Evclid за 2 числа. А и Б. С R в R паза остатъка. Тук проверявам дали случайно А не ми е по-малко от Б. Както ви казах в този пример, трябва да ги размениме. Права размяна. Можем да инклюднем и cmat или mat.hash, както ви е удобно, и да използваме функцията swap, но колкото повече библиотеки инклюдваме, толкова по-бавно е изстава програмата, въпреки че в E-група по принцип не би трябвало да има значение. Аз си го направих на ръка. По този начин използвах допълнителна променлива. Едната ми запази тази променлива ми запази всъщност. И после казах че ми става равно на по-голямото и Б, че ми става на по-малкото равно. Използвам цикъла do, защото той влиза със сигурност един път. Поне един път влиза в своето тяло. Всъщност неговия алгоритъм е следния. Влизам първия път, изпълнявам кода си и проверявам. И ако е изпълнено, пак го изпълнявам. Ако на някоя стъпка се окаже, че този while не е верен, прекратяваме изпълнението на цикъла do и продължаваме нататък. Винаги се пише цикъл while и булевото условие. И тук точка и запетая. Заради което може да даде и компилационна грешка. Ето вижте. Expected точка и запетая before return. Значи преди ретърна ни иска точка и запетайка. И после правя Evclid за повече от два аргумента,
като аз съм решил да използвам масив с n елемента като вход, въпреки че може да се направи с там някакви HTML контейнери, вектор, примерно, листи и други. А другия вариант е, както видяхте, printf беше направен по ето такъв начин. То всъщност printf е void функция, но добре, както и да е. Беше написано константа, значи char указател. Char указател е колкото да имаме текст и беше написано многоточие. Тоест, че може да има други аргументи. Няма да се задълбавам в това нещо, защото ще го преподам сигурно в друг урок, как можем да използваме функции с многоточие, както бях написал предишната. И сега правя си променливата answer, която да ми пази отговора, който трябва да върне тази функция. Отначало answer ще ми бъде нулевия елемент, защото, както ще видим в този цикъл, аз ще използвам стойността на answer, за да намеря нода на answer и някой елемент от този масив. И минавам през всичките останали елементи, т.е. след нулевия. И казвам, че answer е равен на алгоритъма, резултата от алгоритъма на Евклид за две числа, answer и сегашния елемент от масива. И накрая връщам answer. Тук си въвеждам n, брой на дърветата. Тъй като брой на дърветата не ми трябва толкова, на мен ми трябва брой на разстоянията в моето решение, си го намалявам с 1 на този ред и правя масив за входа, който да ми пази елементите. После тук въвеждам с C, както бях показал преди малко. И за да не правя много излишни стъпки, си запазвам нода на числата в масива A, в променлива, която съм е кръстил нод. Сигурно има и по-добри имена. После правя променливата answer, която ще ми пази отговора. И отначало той ще ми е 0, защото на ред 49 към него ще прибавям. И сега този for всъщност минава през всички елементи и както бях показал в картинката, тази, дърветата винаги са ни с едно повече от разстоянията. И затова след като намеря частото с нода, т.е. намеря брой на дърветата, трябва да извада по едно дърво за всеки елемент, за всяко разстояние между две дървета, които са ни дадени на вход. И изваждам n. Нали, то не е брой на дърветата, а брой на дърветата без едно. И накрая отпечатвам отговора. Ето тук съм си тествал програмата и с 10 примера, които съм намерил от сайта Infus.
от сайта Келевет всъщност, но после ще ги качат и в infos, kelevet.com. И тук имаше данни за Националната олимпиада и си изтеглих тестовете за E-група. И си свалих тестовете за тази задача и тествах. Оказа се, че имам 100 точки без тайм лимит. Иначе това е цялата задача. Нищо сложно. Само трябва да се разбере.